Страхотен резултат от Авено 10/40, което е пълна синтетика. Може би едно от единствените масла на българския пазар, което е 10/240 и е пълна синтетика. Ще го тестваме на машината за триене, за да видим какъв резултат може да постигнем с Авено 10/40 пълна синтетика. Както обикновено слагаме около 20 мл масло с спринцовка, заливаме добре триещата се ролка, пълним ваничката, след което пускаме машината и оставяме маслото да загрее малко, за да може да получим един правдоподобен тест. Много хора казват, че маслото не е достатъчно загрято, когато правят теста. Не, напротив, това са 20 мл, които между триещите се ролки се загряват почти мигновено. Започвам с прилагането на фитнес тежести от по 1 кг. И нека видим какъв резултат може да постигнем с 10/240 пълна синтетика Авено. Всеки, който иска да си закупи масла Авено с 12% отстъпка и безплатни доставки, Реновация БГ или на посочения телефон. Машината издържа до 7 кг. Мисля, че можеш и още, тъй като отзад ремъка започна да приплъзва, може би го чухте. Мислех да повторя теста, но 7 кг е един страхотен резултат, така че може да видите какво е износването на триещата се ролка. Филтри, масла, добавки, автокозметика, Реновация БГ или на посочения телефон.